Добър вечер. В момента часа е 12:20 и днес аз съм рожденик, ставам на 31 години. Роден съм 88-ма. Моето име е Александър Николов, продуцент на лейбъла Real Beat, основател на звукозаписното студио Исток. И с тази песен искам да кажа на всички мои близки приятели, познати, едно голямо благодаря. Политици ни грабят, коланите да стягат време, е да го приемат. То живот покат беден, не го приемат. Не станат си не всички българи да се оправят. Сега ни мамят, политици ни грабят, коланите да стягат време, е да го приемат. То живот покат беден, не го приемат. Затова